Добър вечер, уважаеми госпожи и господа. Аплодисменти и за нашите прекрасни претендентки за титулата Мис България 2016 година. Малко по-рано видяхме и уникалните танцори от балета Арабеск, които ни представиха един много малък фрагмент от неумиращата класика на Чайковски Лебедо езеро. Аплодисменти за тях. Наистина, скъпи гости, 17 прекрасни дами тази вечер ще се борят за вашето внимание, за вниманието на журито, разбира се, но само една от тях утре сутринта ще се събуди с широка усмивка и с право ще може да се нарече най-красивата жена в България. И тук се сещам, че липсва нещо много важно до мен в този момент. Искам с много бурни аплодисменти да посрещнем Мис България 2015 година и Мис Планет 2016 година. Моята невероятна партньорка тази вечер на сцената, това е Марина Войкова. Прекрасна, както винаги, радвам се, че си до мен. Много бърз въпрос, как се чувстваш на сцената и то не на коя да било сцена, а точно на сцената на Мис България, откъдето преди една година започна твоето приключение в света на красотата, на модата, на това, което предполагам много дълго време си желава? Емоциите ми са микс, защото едновременно ми е тъжно, но едновременно се радвам, защото всяко щастие трябва да продължи определен период. Пък и момичетата са достатъчно красиви, прекрасни, време е някой друг да тръгне по тези стъпки, които в никакъв случай не бяха лесни. Изморително ще бъде тази вечер. Концепцията на Мис България се уповава на градските издания. Регламента позволява на всеки град да излъчи своя представителка. Момичетата трябва да са на възраст между 17 и 25 години и да са с ръст над 1,70, което е доста важно. Те трябва да покажат пропорционално тяло с перфектни мерки. Изискванията са високи, но освен това една Мис България трябва да притежава интелект, както и да може да говори английски свободно. Освен това, си мисля, че трябва да бъде чаровна, комуникативна, да има артистично присъствие и накрая, но не на последно място, трябва да служи за пример на младите подрастващи момичета, които искат да се занимават не само с мода, а с каквото са избрали. Прав ли съм? Прав си, така е. И според мен на журито тази вечер ще бъде изключително трудно. Това са нашите препоръки към тях, така че мисля, че е време да ги представим. Точно така и ще започнем с председателят на нашето жури. Аплодисменти за госпожа Ирина Папазова, лицензиант на марката Мис България. Дами и господа, Стоян Радичев, официален дизайнер на конкурса. Даринка Кръстева. Назарет Бозов. Продължаваме напред с журито. Аплодисменти за невероятната Наталия Гуркова, Мис България, 98-ма. Дами и господа, Мария Бонева. Ренета Божиновска, Мисис Планет 2016-та. Рабих Елзейн, Мистър Ливан. Енджи Касабие, диетолога на звездите. Вили Буршукова, собственик и коафьор на Магама. Светослав Бързаров. Цвети Разложка, Мисис Глоб България 2016. Ардаше Сованезов, фирма Реакшн. Ваня Пенева, Мис България 2011. Стефано Романилди. Дами и господа, вашите силни аплодисменти, това е нашето прекрасно жури и те днес ще имат нелеката задача да изберат новата Мис България. Точно така, остават ни още около 5-6 часа шоу, след което ще разберем коя ще е дамата, която ще се прослави следващата една година с короната. Аз мисля, че днес ти е много лесно да се шегуваш, но ако беше там и трябваше да избереш най-красивата, щях да те питам тогава. Залези изгряваш, моят живот оставаш ти. Влюбен нощен звън, всичко осветяваш.
след това музикално изпълнение. Надявам се, че ви е харесало. Продължаваме напред. Преди това въпрос към теб, Марина. Кажи ми, къде ти е короната? В крайна сметка трябва да я предадеш, а я няма на главата ти. Реших да не я нося, защото пресметнах, че може да ми я вземат преди да дойдат наградите. Така че реших да си я скрия. Пресметна? Да. Да, искаш да си я запазиш още не повече от час и половина. Два, бъди сигурна. Не съм убеден обаче, че участничките, нашите участнички са готови за второто дефиле. Знаеш за какво говоря? Защо мислиш, че не са готови? Разбира се, че са готови, защото предстои най-атрактивният тур. И така, уважаеми госпожи и господа, започваме втори кръг по бански костюми. We'll be right back.
Ясе! Ами руте! Някак приказно. И не знам защо, си мисля, че е някак романтично. Честно да ти кажа, не знам дали е романтично, всеки това го възприема по различен начин, но да видим какво до момента сътворихме. Започнахме с Лебедо езеро, преминахме през втори тур, когато момичета бяха в дански костюми и сега ми е интересно как ще продължим напред. Не мога да повярвам, че дори питаш. Предстои финалното представяне на момичетата. Решаващ кръг. Те ще се представят с официални тоалети. Защото една мис България трябва да е истинска дама, а това журито ще оцени именно в трети тур. Точно така. Затова нека с бурни аплодисменти да посрещнем още веднъж на сцената невероятните танцори от балет Арабеск, заедно с претендентките за короната мис България 2016 година. Thank you.
И сега с надежда моят зов пак при мен те довежда. Твоят син вече мъж, не дете, чака среща с теб и знай, не ти прощава майко момчето, обич ти нося. Ето ме тук, аз чаках те дълго, но в сърцето пазих надежда, че ще съм с теб. Днес ти прощава, майко момчето, обич ти нося. Ето ме тук, аз чаках те дълго, но в сърцето пазих надежда, че ще съм с теб сега. Като всяко едно състезание, тук ще има печеливши и губещи. А на Мис България критерия е още по-висок. Напред по пътя към короната ще продължат само 10 момичета. Точно така, и към тези 10 претендентки за короната на Мис България, т.е. твоята корона, имаме още едно предизвикателство. Всяка една от тях ще получи по един въпрос и трябва със себе си блясък на тоалета и на своят умствен капацитет да ни отговорят по възможно най-адекватният начин. Първата абсолютна финалистка в DAS годишното издание на Мис България 2016 година, това е номер едно, Габриела Кирова на 23 години от Варна. Следващото момиче, което ще вземе участие в топ 10, се казва Борислава Янева, Благоевград. Избраницата с номер 3 в нашото жури, това е Вероника Димитрова от Троян на 17 години. Следващото момиче, което взема място в топ 10, е Румяна Петрова, град София. Под номер 5, това е Стиляна Станчева, Стара Загора, 17 години. Следващото момиче се казва Машка Сашова,
поредното момиче, което попада в топ 10 тази година най-красивите българки. Това е Янита Димитрова, 17 години, град Созопол. Място в топ 10 взема и Борислава Янакиева. На девета позиция от топ 10 това е Рени Радева на 19 години от град Бургас. Остана само едно място и то е за Елица Преславова. Аплодисменти за нашите 10 абсолютни финалистки. Здравей, на първо място Габриела Кирова, Варна. Аплодисменти за нея. Каква благотворителна кауза бихте подкрепили, ако имате тази възможност? Аз подкрепям хората, които са болни от така наречените пеперудени деца. Нещо много трогателно за мен. Това е изключително тежка болест. Ми се иска хората да са запознати и да помагат на тези хора, защото те преживяват много. Аз съм вече до Вероника Димитрова. Представете си, че пред залата има демонстрация на хора, които по никакъв начин не толерират конкурсите за красота. Бих им казала, че всеки си има мнение и щом не толерират тези конкурси, мястото им не е пред залата на Мис България. Сега аз казвам добър вечер и на Румяна Петрова. Въпросът към... Да, вашите аплодисменти. Въпросът към нея е, за каква професионална реализация мечтаеш и виждаш ли бъдещето си в България? Да, определено. Аз обичам много родината си. В момента още не съм се ориентирала в каква посока ще тръгна, но се надявам това да е правилната посока. Стиляна Станчева, която от Стара Загора, въпросът ми към нея ще бъде следният. Като участник в Мис България, вие ще се срещате с много хора от различни професии, различен статус в обществото. Какво ще бъде вашето послание към тях? Мисля, че те трябва да бъдат себе си, да бъдат по-толерантни и честни един към друг. Продължаваме с Машка Сашова, а въпросът към нея е: какво мислиш за все по-уверено навлизащите комуникации в социалните мрежи? Полезни или вредни са? Също така сближават или разделят хората? Смятам, че контактът очи в очи е много по-силен и много по-важен, отколкото виртуалното комуникиране. Преди това да те представим, това е Рени Радева. Коя успяла известна жена те вдъхновява най-много и защо? Жена? Не мога ли да кажа мъж? Кажи ми мъж. Пиер Луиджи Колина. За тези, които не го знаят, той е най-известният футболен съдия. И искам след време, когато стана международен рефер, аз да приличам на него и не само като физически качества и държание на терена, а и като човек, защото аз съм се запознавала лично с него и той адски много ме е впечатлил. Сега казваме добър вечер и на Борислава Янакиева. Въпросът ми към теб е: според теб, коя участничка заслужава да победи в конкурса Мис България? Защо също така мислиш, че тя е най-достойна да спечели тази титла? Мисля, че всички сме достойни за короната. Аплодисменти, fair play. Добър вечер и на Елица Преславова. А въпросът към нея е: ако се срещнете с президента на Република България, какво бихте го посъветвали? Би го посъветвала да направи най-доброто за държавата ни, за да може гордо да се представи в каквито е било мероприятия. Вашите аплодисменти. Това бяха отговорите на страхотните момичета. Сега ще останем само двамата на сцената. Абсолютно, момичета, благодаря ви още веднъж. Мечтая с тебе в рая до мен.
Идва така дълго очакваният момент. Топ 10 са на сцената, но само топ 3 ще бъдат най-щастливите тази вечер и листът вече е в мен. И така, топ 3 Мис България 2016 година. Първата дама в топ 3, това е Стиляна Станчева. Втората дама, която влиза в топ 3 на най-красивите българки за 2016 година, това е Рени Радева. И накрая, но не на последно място, мнения. Номер 1, Габриела. И така, това са топ 3-те момичета и тази вечер една от тях ще сложи короната на Мис България. Мис България 2016 година. А сега за мен е истинско удоволствие да посреща на сцената лицензиант на марката Мис България Ирина Папазова. Добър вечер и от мен. Благодаря, че сте тук и ни съпортвате. Благодаря на хората, които ни помогнаха и подкрепиха, защото без тях няма как да се състои този спектакъл. Третото място отива в град Стара Загора. Аплодисменти за номер 7 Стиляна Станчева. Лента връчва невероятната Наталия Гуркова, също една от нашите Мис Българии. Едно от момичетата вече отличено, за останалите две напрежението продължава. Само след секунди, бих казал минути, една от тях ще бъде новата ни Мис България, Мис България 2016 година. Тя ще представи България на международният конкурс Мис Планет 2017. А сега искате ли вече да разберете коя е голямата победителка тази вечер? Изключително ми е приятно да обявя Мис България за 2016 година. Аплодисменти за номер 1 Габриела Кирова Варна. Ваня Пенева, Мис България 2011 година, връчва лентата и на първата подгласничка. С това, скъпи приятели, конкурсът Мис България 2016 година приключи. Но всеки край е и ново начало. Гответе се, защото в първите месеци на следващата година стартира кампанията за Мис България 2017 година. Ако смятате, мили дами, че короната ви отива, то тогава следете, без да изпускате регионалните конкурси и кастинги на Интерсаунд. Това беше всичко от нас. Пожелаваме ви лека вечер и не забравяйте, короната може да е тежка, но трябва да се носи с много стил и с много любов. Довиждане и до нови срещи!